От четене съм като глед, получих диплома с печата и подпис и протокол. Не ми е носила за това, станах фенат на рок-н-рол. Oh, yeah. Тогава майка ми каза, сине, моля се, стани човек, рок-н-ролът е заразен. Болестта на този век ми лира, говорих, мила мама, обиходим вол, обиходим гол. Обичам само да пея рок и рол. Ожени се жена ми, ми каза мили си, изглеждаме измами, къде са нашите мечти. Виж как са Петрови, каква спалния кухня хол. На мен животът ми се трови, а ти ми пееш рок-н-рол. Разведих се с нея, обжених се на втората. Сега мога да си пея, но за това пък здраво не държа. Жена ми се оказа, любител към рок-н-рол. Животът ме наказа, да не ставам без контрол.
седна си кутя и си може да се хвърча. Да не се чувствате да... И става си тръгът, аз не е. Имам нужда от вашето внимание. Така? Ники, а бъл с колеги на Георги Минчев пробвам? Ей, реги. Реги, реги. Не съм се пробвал. Може и повече това там не е дома. Това Минчев беше не като обично беше това. Тебе? И аз това не тук. Не, не. Къде пропише там? Имаме си слънце, имаме море. Всички казват, о, тук при вас много добре. Е, как да не, но сме удали. Ако реге се запее, това лута ще вали. Реге, реге, българско реге. Давам всичко за теб, за
вълшебния ти глас, душата си давам за те. Ти не вярваш в това. Минават пред мене тогава.